Виждаш ли тази лепенка тук, тиксо, която е на цветоносното стъбло на моята орхидея? Тя се счупи, без да искам, и пречупих стъбълцето, опитвайки се да я укрепа с щипките. Но какво направих? Не се ядосах, а си направих експеримент. Хванах тиксото, хубаво притиснах тъканта и един вид и направих превръзка, като на човек. И всъщност сарасна, защото тогава беше на неотворили се пъпки. Цъфна, продължава да цъфти, което значи, че и на цветята можем да превързваме раните. Опитай ти някой път, ако ти се случи да счупиш цветоносното стъбло. Те са толкова крехки, че наистина колкото и да внимаваме, понякога се случва. Превържи раната и се радвай отново на цветовете й. Едно благодарно растение, което много дълго време ще те радва с цветовете си, стига да му даваш необходимите грижи и любов. Хубав и слънчев ден ти пожелавам!